Целта, която си поставя проектът електронни учебници по история и цивилизация виртуален свят за децата със специални образователни потребности е да се повиши капацитетът на българското образование чрез внедряване на интерактивни подходи за обучение на ученици с СОП и създаване на ефективна подкрепяща среда. За да бъдат постигнати поставените цели, са планирани 5 основни дейности. Дейност 1. Разработване на специализиран образователен софтуер и дидактически материали. В рамките на дейност 1 бяха проведени 3 обществени поръчки чрез публична покана, съгласно Закона за обществените поръчки, чрез които беше нает широк екип от специалисти – софтуерни програмисти, експерти по история и цивилизация, експерти по методика, обучители. В резултат от планираните инициативи по тази дейност бяха разработени 2 електронни учебника по история и цивилизация за ученици със специални образователни потребности и поредица от дидактически материали от методистите Иван Зартов и Юлиан Гюрчев. Всички те са предоставени за свободно ползване на сайта на проекта history-sop.com. В рамките на тази дейност бяха проведени поредица от обучения, както на учители, така и на родители на ученици с специални образователни потребности, които гарантираха успешното прилагане на електронните помагала в клас. Обученията бяха проведени във всяко едно от училищата партньори по настоящия проект. На 5 февруари 2013 година бе проведена Олимпиада по история и цивилизация за учениците със специални образователни потребности. Олимпиадата бе проведена във всяко едно от училищата, партньори в настоящия проект, като учениците с специални образователни потребности имаха възможност да покажат познанията си по предмета чрез електронните помагала по история и цивилизация. Бяха излъчени 2 първи награди от провелата се Олимпиада по история и цивилизация на Симона Маринова от Основно училище Тома Кърджиев и на Себайдин Бедришев от Основно училище Алеко Константинов. И на двамата бяха подарени MP4 плеери. Съгласно планираните инициативи в дейност 3, бе нает екип от 3 психолози: клиничен психолог, биофидбек терапевт и детско-юношески психолог. В рамките на дейност 3, учениците с специални образователни потребности и техните родители имаха възможност да се включат в 3 отделни психологически дейности. Те бяха разпределени в мобилен център за подкрепа, индивидуални консултации и консултативен кабинет. С всеки от учениците с специални образователни потребности бяха проведени поредица от сесии с биофидбек терапия, поредици индиректни изследвания на личността чрез тестови и проективни методики, както и няколко индивидуални консултации. Общият брой на участниците в дейност 3 бе 161 човека.
105 от тях се включиха в мобилен център за подкрепа, 161 в консултативен кабинет, а с 103 човека бяха проведени индивидуални консултации. В резултат от проведените психологически изследвания, биофидбек терапии и индивидуални консултации се отчетоха следните резултати. При 44 ученика с специални образователни потребности се наблюдава трайно повишение с 15% на когнитивните умения. При тези ученици се наблюдава по-висока работоспособност, по-добра способност за работа с концентрация и внимание, повишена е креативната нагласа и мотивацията към учебния процес. При 35 ученика с специални образователни потребности ръста на когнитивните способности и умения е с 10%. При 27 ученика ръста е с 5%, а при 18 човека отчетените резултати са сходни с първоначалните, т.е. не са отчетени повишаване на когнитивните им способности. В рамките на дейност 4 бяха оборудвани 5 кабинета по история и цивилизация в училищата партньори по настоящия проект с 43-инчов телевизор и лаптоп. По този начин се гарантира прилагането в клас на електронните учебници по история и цивилизация за 5 и 6 клас. В рамките на дейност 5 бяха проведени поредица от инициативи за популяризиране на проекта и реализираните дейности. На 5 март 2012 г. в хотел Дунав бе проведена встъпителната конференция. Бяха проведени поредица от работни срещи и кръгли маси. Тиражираха се 500 дипляни, беше разработен наръчник в помощ на учители и родители за работа с деца със специални образователни потребности. Бе предоставена възможност за достъп до електронните учебници, освен чрез сайта на проекта и чрез DVD. Бяха тиражирани поредица от рекламни материали. В рамките на дейност 5 бе разработен сайтът на проекта, документален филм за целият проект в рамките на 40 минути и ред други инициативи за популяризиране на проектната идея. Заключителната конференция на проекта бе проведена в хотел Космополитън на 7 юни.